Нов треньор, но същите амбиции. Или по-големи. Или да, или по-големи. И ние продължаваме. Амбициите са едни и същи. Надяваме се да се представяме добре тук на тренировките, да свършим много добра работа. И разбира се, да, най-важното е да бъдем успешни в мачовете. Ще имате доста повече време сега за подготовка спрямо преди по 3-4 дни. Как това смятах, че ще се отрази на отбора, на атмосферата, на сплотеността? Ами надявам се добре. То, как, всеки, за всеки треньор на национален отбор времето е ограничено, така че смятам това за добре, както за треньора, така и за нас футболистите. Да се опознаваме повече, има някои млади, нови момчета, така че смятам, че ще ни се отрази позитивно. И като един от опитните, какви съвети би дал на новото поколение? Виждаме и там Марти Минчев сега. Ами, какви съвети? Да се тренира здраво, да вяраш в себе си и да бъдеш упорит. Как коментирахте треньорската смяна? Какво си говорихте с другите футболисти? Може ли пак отново? Треньорската смяна, смяната на Хубчев, как коментирахте помежду си? Няма какво да коментираме. Аз съм тук, за да давам най-доброто от себе си за националния отбор и да играя, ако ми се дава шанс. Не съм тук да коментирам треньорите. Отразява ли се, когато тя е направена по средата на квалификация? Ами не знам, не мога да ви отговоря на този въпрос. Ще видим. Какъв стил очаквате от Краси Булаков да изповядвате на терена? Ами, тепърва ще имаме и видео, и анализи, и срещи горе в залата, така че той ще ни запознае какво точно иска от нас в детали. И си от по-опитните в отбора, имате ли ви усещане, че може би това е шанса за голям форум с оглед на другите съперници, освен Англия? Не съм толкова стар по принцип. Нали, надявам се, целите са ни това, но знаем, че пътят е доста дълъг и трябва да сме концентрирани в момента за този лагер и за тези два предстоящи матча. Просто казвам още веднъж, пътят е доста дълъг, но наистина ние искаме да бъдем успешни. Кое според теб от това, което Петър Хубчев ви научи, би трябвало да запазите със сигурност, като човек, който известно време тренира под негово ръководство? Ами какво? Той много държи на дисциплината. Е изключително чист и добър треньор. Чист човек и добър треньор. От всеки треньор може да научиш много позитивни неща и аз съм благодарен, че имах възможност да тренирам с него. На какво трябва да променим, за да почнем да печелим и точки вече в тези мачове? Ми, не знам. Ще видим какво трябва. Все пак не сме и загубили. Не спечелихме, но не сме и загубили в първите два матча. Така че ще видим. Колко точки според теб ще са необходими от Чехия и Косово, за да запазим шансове за класиране? Сега имаме две, поне 4 според мен трябва да се направят в тези два матча. Споделяш ли това мнение? Ами, какво да ви кажа? Всички сме с позитивна нагласа и искаме да търсим максималното. Казах, че главната ни цел е да работим много добре на терена, да не говорим чак толкова много, да не смятаме математики да направим, а да си вършим работата на терена. И смятам, че ако даваме максимум от себе си, няма да имаме проблеми. От чисто психологическа гледна точка, срещу Чехия навън или срещу Косово вкъщи сте по-трудно? Ами предстои да разберем. И двата отбора са сериозни, така добри. Просто със сигурност няма да бъдат леки мачовете. Надявам се да бъдем успешни. Да зададем това въпроса. Косово се оказа доста сериозен отбор. Смяташ ли, че в България ще е малко по-лесно? Със сигурност не. Зависи ние как ще влезем в матча. Както казах, със сигурност трябва да дадем максимум от себе си, да бъдем като едно цяло на игрището, да покажем също и футболни умения. И тогава вече може да кажем, че не бихме имали проблеми.